Каква ли приказка щеше да разкаже тялото ти, ако можеше да говори? В една тиха долина, скрита между планини от спомени и ромолящи потоци от усещания, живеела една вселена, едно тяло. Древно, мъдро, но малко забравено. Всяка мускулна нишка била като лист от книга, която никой не бил чел от много отдавна. Докато един ден не се появили ръце. Не просто какви да е ръце, а онези, които умеят да слушат повече отколкото казват. С допир, нежно и дълбоко, започнали своето приключение по кожата, като по карта на отминали битки и натрупани копнежи по изминали времена. Всеки допир бил като отгръщане на нова страница. И мускулите започнали да се отпускат, като пеперуди върху утринна роса, щастливо пърхащи. Дишането станало дълбоко, гласът на тялото ясен. Времето между страниците изчезнало. Пространството се стопило. И в този миг настанала тишина. Онази тишина, в която се връщаме обратно от дома. В безопасност, в доверие. Онази тишина, която стои в онова тихо пространство между всеки топтеж на сърцето. Това не беше просто приказка. Това беше спомняне за теб, за покоя в теб, за тялото, което винаги те е чакало. Време е да се завърнеш